здравейте всички, аз съм Ninja Striker и с мен е Дейвид Ваклинов. И днес ще правим паркур. Да, и той е без очила. И той ще покаже един туториал. Ето там ще скочи. От тук. Доста е далеч. Ето го. Нашето нупче. Малко нисък. Той успя. Нека отидем при него. Оп! И нека той да се попази малко. Оп! И отидохме. Днешния влог ще бъде паркур. Туториали. Да се научите малко. И без повече бавене, Дейвид Ваклинов тръгва напрям. Идвам, дръж камерата. В момента ти снимат ръката. Не ми. Държа си камерата. Без повече бавене, Дейвид Ваклинов тръгва. Браво! Брависимо! И това ще бъде всичко от нас хора, защото мислим да се прибираме. И чао от мен! Чао! Добре, довиждане!